разбира с колебач, този човек отива първи път, връщат го и после отива пак. Тоест, очевидно... След като е взето постановление за 72 часа, ние сме длъжни да осигурим обвиняемия пред съда, който и направихме. Осигурихме обвиняемия пред съда и беше взета мярка за неотклонение, задържане под стража. Какви са ви доказателството, че част от тази заем са използвани за покриване на задължение? За доказателство не мога да говоря. Можете, след като казвате вътре, че част от тази сума е използвана за покриване на задължението от ТЕЦ Варна, какви са доказателствата за това? В момента за доказателства няма да говоря. А какви са писмени документи? Защо само пример, що не споменахте и актите и другите неща, само ТЕЦ Варна? Така преценихме. 46 милиона са дивиденти. Чухте ли все пак, хората ви питат да. В момента не мога да говоря за неща, които са по делото. Не мога да говоря за неща, които са по делото. Още се работи, събират се доказателства. Той иска да говори, бил ли е по някакъв начин разпитван? Очевидно не е. Не е поканен, както става ясно изобщо. След като има желание и се намира. Той каза, че иска да бъде разпитан. Това е станало в момент след изготвяне на постановлението за 72 часа. И това ще го направи. Това ще го направи процедурата, той има веднага право да разкаже всичко. И отказвам. В разпитата му няма. Основно на свидетелски показания ли е тези? Такава е процедурата, привличане, разпит на обвиняем. Веднага се дава възможност на обвиняем да говори. Разбираме, а от 2 декември 22-а, когато този случай става интересен на прокуратурата и става дума за този заем за ББР, той никога не е разпитван като свидетел дори. Ама аз не мога да... Ама това разследване е... Говоря за хора преди нас, които са работили. Как така? Ами ние не сме... Тя е наблюдаваща, съм дежурен прокурор, така че аз съм дежурен само за мярката днеска. Преди да му се повдигне обвинението, търсихте ли го като свидетел да го разпитате? Не е бил намерен на адресите, не е било нужно да се търси като свидетел. Ма извинявайте, оказва се, че той през цялото време е тук. Как така не е бил намерен? Благодаря ви, как се казвате? Албена Рачев.